Езикът на Орфей е още жив и днес отеква навсякъде. Древните корени на българския език, тракийски речник е труд, който засяга древността на българския език и дава отговор на много въпроси. Книгата обобщава откритията на учени като Ерих Бернекер, Август Фик, Владимир Георгиев, Георги Сотиров и много други професионални лингвисти. Читателите ще разберат какъв е характерът на речта на Орфей. В няколко приложения са дадени ясни обяснения защо, след като българският език е древен и е наричан тракийски в древността, е близък и до сръбския, харватския, словенския и други. А изненадите са много и все приятни за нас, българите. Древните корени на български язик, тракийски речник е изпълнено с удивителни данни издания, подходящо за всеки наследник на Орфей.